Виктория Петрова. Нова ледена вълна и нови отрицателни рекорди. Температурите тази сутрин паднаха до минус 28 градуса и 6 десети. Толкова беше във Видин, в най-студения ден там от началото на зимата. Рекорди имаше в 8 града на България, във Видин, в Кнежа, където температурата също падна до минус 28 градуса, в Монтана, Ново село, Враца, Плевен, Разград и Силистра. Код оранжево за опасност от измръзване за днес е в сила за почти всички области на северна България. По морето, освен за ниски температури, има и жълт код за силен вятър, който засилва усещането за студ. Дунав замръзна, ледохода край Русе и Силистра е почти 100%. Това блокира напълно корабоплаването по реката. Североизтокът остава откъснат от света. В сила е пълната забрана за движение на автомобили. Екип на BTV се опитва да пробие по пътя за Силистра. Уви, това се оказа невъзможно. Включваме на живо Иван Георгиев, който е в Тутракан. Иване, здравей, каква е обстановката в момента при теб? Здравей, Вики! Буквално новина от последните минути. Това вече е възможно. Пътят от Силистра за Тутракан буквално преди минути беше отворен, но за пътната обстановка след малко, защото на човек рядко му се отдава възможността да се разходи по вълните на тихия бял Дунав. Така изглежда река Дунав в този момент. Всъщност това не се е случвало от около 50 години. Разговарях с местни жители, които ми казаха, че поне от 50 години това не се е случвало. Ще помоля колегата да покаже и на нашите зрители. Всъщност в целия български участък Дунав е затворен за кораби. Затворено и пристанище Русе. Виждате дебелината на леда, колко е голям. Всъщност почти напълно замръзнала е реката, само в дъното от към румънския бряг се наблюдава някакво движение, но според кмета на Тутракан това най-вероятно ще се промени утре, когато реката ще замръзне изцяло. Всъщност буквално преди минути беше отворен пътя Силистра-Тутракан. Това не беше така допреди буквално часове. Затворените пътища в района остави без ток, храна и доста до медицинско обслужване няколко села около Тутракан. Това превърна изпълнението на ежедневни нужди и задачи в истинско приключение. Предлагам да видим как премина тук в този район изминалото денонощие в следващото видео. Докато огромни ледени късове бавно си проправят път по течението на Дунав, пътят между Русе и Силистра усъмна с километрична опашка от камиони, чакащи да преминат в Румъния. Ние с колегата сме от вторник, понеделник вечерта. Проблем голям, нафта горим, ток пада постоянно. Ужас, просто е ужас. Санитарни възли няма тук, въобще нищо. Докато опашката от камиони край Дунав мост ставаше все по-голяма, пътят между Тутракан и Силистра остана затворен. Оказа се, че машината, която разчиства преспите, е ръчно сглобена от стари части. Тази машина наистина ли сам си я правил? Да, приятели. Защо се налага ти да чистиш тук? Защо? Защото няма друга такава тежка машина в района. Пътят между Тутракан и Силистра е дълъг около 50 км, а размера на преспите за трупа тази отсечка е достатъчно показателен за това колко е сериозна ситуацията тук. Пътно управление имаше и то към Силистра и приватизации, такива работи. Тъй, че... Въпреки, че се радва на любовта и уважението на съгражданите си, бай Георги не е оптимист за разчистването на пътя. От тук напред имаме по 4 метра през. Даже не знаем как ще ги разбием. Тежко остава положението в Силистра, но ток и вода вече има във всички селища в областта. Обстановката е сложна, бих я нарекал тежка, но е под контрол. 8 болни за хемодиализа бяха превозени до града с тежки верижни машини. Как пътуваме ли? Жив студ. Много студено вътре. Няма отопление, няма нищо. От 12 тръгнаме, сега не знам колко часа. Край Ситово е спасена и родилка. Те идваха, взимаха родилка, имахме преди с нас. Взимаха родилката и не останахме в танка. Няма как. 5 бебета са готови за изписване, но те и майките им не могат да се приберат по домовете си. На бедственото положение, което ви показахме в предишното видео, вече е сложен край, поне по информация на господин Димитър Стефанов, който е кмет на град Тутракан. Кажете ни последните данни относно пътищата в района. Пътищата в района са почистени. Пътя Тутракан, Силистра, буквално преди половин час беше отворен. Аз лично бях там и присъствах на последния участък, който трябваше да бъде почистен, така че движението е
пропуснато. Преди да кажем за дали има села без ток, само да попитаме, видяхме една много стара машина, която разчистваше пътя. Хората казах, че тя е правена, саморъчно направена. Имаше и допълнително техника, която да дойде от някъде като помощ? Използвали сме всичката техника, която е налична в района, от кооперации, от частници, от сдружения, които можеха да ни помогнат за разчистване на всички междуселски пътища. Заедно с това и помогнахме с техника и на републиканската пътна мрежа. Има ли хора без ток, без достъп до хляб и медицински услуги? В момента нямаме село, в което да не е доставена храна, в частност хляб. Всички села имат ток и вода. Единствено между Тутракан и Шуменци имаме един участък от около 600 метра с преспи може би над 3 метра височина, които до 2 часа ще бъдат разчистени, така че няма да имаме нито едно село, което да е изолирано от общинския център. Последен въпрос ще ви помоля за кратък отговор тук на почти замръзналия Дунав. Казахте преди малко, че сте на 46 години, такова нещо не сте виждали до сега. Има ли прогнози положението тук да става все по-тежко относно корабоплаването? Наистина от 46 години съм тук, откакто съм се родил. Не си спомням такъв голям ледоход и такова голямо замръзване на река Дунав. Ако вятъра се насочи срещу течението на Дунава, смятам, че до 24 часа този ледоход ще спре и целият Дунав ще бъде замръзнал. Благодаря ви, господин Стефанов. Така, на фона на замръзналия Дунав, нещо, което не се е случва от повече от 50 години, се разделяме от Тутракан. Това от нас е сега, колеги. Колкото и да е дебел леда на Дунав, внимава, Иване. Благодарим ти, Иван Георгиев, за студа, който скова Североизточна България.